любителите на морската кухня няма да искат да излизат от ресторанта на хотела, защото тук ще ги атакуват с невероятни морски специалитети. Трябва да опитате това. Уникално. Се казвам Мария Рейникайнен и съм щастлива, че имах възможност да притежавам жилище в един такъв уникален комплекс, в един прекрасен град, който е в една такава прекрасна природа, която България има щастието да Бог е надарил, има щастието да притежава. Но най-важното, което е, че в тази уникална природа, каквато е тук, в Сандански, е създаден такъв уникален комплекс. Това е комплекс, който е сътворен от господин Шарлопов, който е създал с цялата си душа и сърце, използвал е цялата си душа, всичките си възможности, за да, съобразявайки се с околността, което е много важно, този прекрасен, уникален комплекс. Всички ние, които живеем тук, сме безкрайно благодарни и щастливи, че имаме една мъничка част и сме част от тази прелест и също града и хората безкрайно много ми харесват. Така че аз мога да се нарека една щастлива, безкрайно щастлива българка. След като съм обиколила доста места по света с Мистерия на българските гласове и с ансамбъл Българе, престоя ми в хотел Пирин в Сандански, едно от най-хубавите и най-релаксиращи места, на които съм била. И това го казвам съвсем искрено и откровено. А процедурите, за които дори не предполагах, че ги има, просто съм изненадана. Като човек, който се занимава с изкуство и с пеене,
Това, което правят тук, е изключително добро. Аз смятам, че всеки човек, който иска да релаксира, независимо в коя сфера, ще намери нещо за себе си, нещо уникално, нещо, което ще бъде полезно за него.